Здравейте, аз съм Лора. Четвъртия ми ден на остров Корсика започна рано сутринта, за да мога да се любувам на град Бонифачо отдалеч и да гледам прекрасните варовикови скали. И цитаделата, разбира се. Това място е много популярно сред хора, които тичат рано сутрин, сред влюбени двойки и фотографи. Защото перспективата е наистина завладяваща. Рано сутринта е хубаво да стане човек, но много бързо огладнява. Сега отивам към пристанището на Бонифачо, където ще си взема закуска. 7:30 сутринта, това е пристанището на Бонифачо. Въобще не е пълно с хора, както след обяд или при вечер, когато ресторантите са пълни. Явно купонджиите спят в момента, което е супер за мен. Няма да се блъскам с тях и направо се изстрелвам към пекарната. Има две около пристанището, аз избрах по-добрата, надявам се. Време за дегустация. Вине, обръчо. Или това са понички, бухтички, които са направени с местно прясно сирене. Оваляни в захар. Пържени естествено. Супер пресни. Яла съм ги и преди. Тестото е много пухкаво, прави се с мая. По-скоро приличат на понички. Супер са! Хляба на мъртвите. Прави се с подобни на козунак продукти, като естествено брашно, мая, стафиди, цели ядки. Тук са орехи. Няма количка от захар, както при козунака. Все още е топъл. Много богат хляб, но не е сладък. Сладни единствено от стафидите. Може да се намаже с масло, някакво сладко. Много е вкусен. Това е нещо много традиционно за Бонифачо. Хляба на мъртвите. Нещо, което за първ път видях тук в Бонифачо, не знам дали го има някъде другаде, фугази или фугази, като фугаз звучи, това е провансалски хляб, който прилича на листо, но това е съвсем друго нещо. По-скоро наподобява корабия, даже и така тежко, поръсена с захар. Жената в пекарната каза, че най-традиционната е с анасон. О, да, много се усещат семките от анасона. Колко са... Вау! Много бе! Това е огромна корабия. Самото тесто не е сладко, но пък е хрупкаво, понеже дебела вътре е по-мекичко. Има коричка, много обилно поръсена с захар и доста семки, анасон. Харесваме. Но бине, съжалявам. Бине поничките са ми фаворит. Обожавам ги. Когато дойда в Корсика, винаги си взимам. Това ми е второ идване на острова. Няма как да ги пропусна. Стигнах в селцето Зонза. Селце, намиращо се във вътрешността на Корсика, в район наречен Алта Рока, може да се преведе и като високата скала. Селцето е малко, кокетно и е типично за Корсика. Къщите са далеч по-различни от тези в Сардиния. Видима разлика. От тук има и прекрасна гледка към съседния връх. В момента му забравих името. Има информационна табела за такива като мен. Вижда се и панорамата на Алта Рок. Много е приятно. И интересно, но толкова рано сутринта, 10:30 си има туристи. Виждам няколко хотела. Честно, сърцевината на, или по-скоро вътрешността на острова е много различна от крайбрежието. Много ми харесват.
че във всеки френски град, дори селце, има информационен център. Дори да не е много туристическо. Ето го региона спрямо картата на Корсика. Бонифачо, където бях вчера. Тук Порто Векио, откъдето тръгна пътя с завоите и стигнахме в Зонза. Сте Луче де Талано. Може би ще е следващата ми дестинация или Левие. Но първо ще изпия едно кафе. Зонза е приятно градче, но няма чак какво толкова да се прави тук. Освен ако човек не е решил да повърви сред природата. Близкия връх, чието име преди малко не знаех, вече го знам. Казва се Кол де Бравела. И стъчи е там на панорамата. Забелязва се. До там човек трябва да повърви доста дълго време. През Кол де Бравела минава и най-известният в Корсика маршрут GR20. Толкова високи върхове има в Корсика. Сега се сещам. Преди години се качих на най-високия. Монте Чинто се нарича той. Висок е 2706 метра. Че го за един ден, както правят всички. Най-висока точка на Корсика, която се нарича Монте Чинто. Тук бива невероятно глед. Някои твърдят, че когато времето е добро, може да се видят Рим и дори Марсилия. Аз виждам само море и малко облачета. Не мога да видя това. Много е красиво. Доста се поуморих, между другото, накрая ми свърши и водата. А има ореза навсякъде, но не и в планината. Намирам се в друго типично корсиканско селце – Санте Луче де Талано. Много произнасям както трябва. Все пак е на френски. Китно, има няколко заведения и то малко туристически магазинчета и една от най-старите мелници за маслини и производство на зехтин в района. Много стара. Сега ще отида да я видя, защото е превърната в нещо като малък симпатичен музей. Иначе това градче е известно и с колкото и странно да звучи, цвета на покривите на къщите, които са оранжеви. Керамидите са оранжеви. Да, у нас в България това е много характерно, но във Франция не е. За съжаление не работи, както повечето неща във Франция затварят в 12 или 2 на обяд. Препоръчено е и от Lonely Planet да се посети. Хубаво посетих го, но не го видях. Сега пак обратно към центъра на градчето. Има и някакво малко магазинче, което предлага дегустация на зехтин и оттам мога да си купя, стига и то да работи. Да обядвам. Малко бавно стават нещата. Това са нещо като тънки палачинки, в които има козно сирене, много са хрупкави, бекон, топъл, филирани печени бадеми, по-скоро прилича на богата салата. Може да се предясти. Дойде ред и за основното. Това е задушено месо. Диво прасе с плътен сос, в който има вино, зеленчуци, папинов лист. Поднасят го върху паста. Два вида местно сирене, мисля от краве мляко с сладко от смокина. И самия той, десерт, план с кесми. Плана е като нашинския крем карамел. Не мога да спра. Как ще плувам сега с рибите? След толкова много храна.
За кратко бях на плажа. 1 час е напълно достатъчен човек да се изкефи на хубавата вода. Време е за почивка в лагера. Лятно време, това е една от класическите храни тук. Ето такива пълнени пътладжани в стил Бонифачо. Другото класическо на масата, всъщност не е едно, а са две. Ето този салам с много пипер, супер добре изсушен, с не много сланинки, в черво, виси в магазините, много привлекателно. Другото е сирене, което е спечелило на едно изложение във Франция златен медал. Много е вкусно. Във Франция сирената се ядат като за десерт или когато ястието или вечерята е приключила. Но аз карам наред сега. Така ми е сладко. Набързо сгубена вечеря за изтощени пътешественици. Пътували и с малките села на Корсика. Да, навигацията малко ме заблуди. Макар ме да обиколя повечко, аз съм доволна. Често го прави моята навигация, но няма да я сменям. Харесва си ми такава. Така че след този уморителен от приятни емоции ден, заслужена почивка тук. И чувам цикадите и тишината на къмпинга. Да, много е тихо и спокойно в къмпинга. Обожавам тези моменти при вечер. Особено когато съм се напръскала с лосьон против комари. Чао и до скоро!